Снима текстото, той от моя диетет. Викам, диетета снимай какво можеш тук. Ръчичките ви слушай, два ли ще ръчички? Не. Хайде сега да ни правим експеримент. Да го види бабата да пее. Да е нещо на тях. Той сега ще го пратя и на бабата. Айде, прати го и на майка ти. Чакай, да мъжем да приятел да съм спомага. Я чакайте, изчакайте. Добре. Казва са... Да се включиш в играта. Ама, чакай. Спокойно. Добре, айде. Екстри. Колега, найде. Да, сладко детенце. Чакай, че... Айде, айде, да снимай. Нищо, трябва да има. Няма, моите това. Няма, вижте, сладки не махна. Голяма работа. Тя много се разхлапса и види, нищо. Нищо му няма сладки. Какво? Ще му нося?